Всички празнуват Николов ден, а ние празнуваме ден на бокуците. Ден на бокуците, за да може да събираме бокуците. Майко, ядене и пиене, а днеска е ден на бокуците. Ти да видиш. Скъпнахме се от сутринта от чистене. Направо се побъркахме с една паприкаш вътре. Откъде да се обърне, само бокуци гледаш. Оле, майко, майко. И на това му викаме Николов ден. Да са живи, здрави николовците, ама обаче ние да сме също живи, здрави, че само бокуци да събираме не е лесна работа. Всичко сте на ядене, на пиене, а ние сме ден на бокуците. Ние празнуваме ден на бокуците с ядене и пиене, ти да видиш. Днеска е Николов ден. Хубав празник е. Добър празник е. Само риби да ядеме, пак че живе. Мама, който яде, който не яде, да му мислим. А и другото. Вие празнувайте, ние ще бе гледаме и ще събираме бокуците. Защото колко и да чеш една къща, от бокуци не се отръбваш. Не може да се спасиш от бокуци. И налево, и надесно, и направо, и накриво, само бокуци гледаш, еле. Те, това е живот. Живот макс скорост 2. Ти да видиш, мамо, майко мила, какво се нак да патим? Бокуците не могат да се справят с бокуците. Къде да се обърна наляво и надесно, накриво, наляво, надесно, направо, завоя. Много бокуци, аман. Те така трябва на нас. Така е, хора. Кой че да пие, кой че се събира бокуците. Къща без бокуци няма, но и къща без нерви няма. Така че да му мислим и ние. Аз сега и пожелавам чао от мене. Оставям ви. Приятно изкарване на Николов ден.